Сбруята започваме, като я закачим пак първо тук отзад. Тук при Апко даже са още по-лесни нещата. Там като може да и по-близо да приближаваш, да не се виждат пръстите. После се нахлузва едно, да не се драска от тръбичката даже. Облечен. Това е. Значи, и тук са по-прости нещата. Ето, дай ми декарабинчето. Значи, тук пак има ушенце и ушенце. Прокарваме го. Това на мястото, където може да се прокара, то друго не може да се направи, нали, да се объркаш. Така, слагаме го това тук, слагаме го това тук и това го завиваме надолу. Да слезе. Муфичката. С това тук сме закачени. Тук имаме още по-проста работа, защото това, осигуровката червената, играе и ролята на лентичката за закачване към парапланера. Елементарно. Пъхаме където е теглото, закачваме и сме готови. И сме готови. Това е. Всичкото е това. То така е направено, че не можеш да се объркаш друго яче да го закачиш. Приятелите, които ще купуват парамотор, ето така, могат да се монтират сбруята спокойно и да се литкат. Значи регулировките са от тук да си изтеглиш гърба по-напред, да натежиш повече. И тези раменните колани, според ръста на човек, нали, да са ти стегнати. Сега по-хубаво е да са хлабави, не те стягат, ама на старта трябва да се стегнат. Още тук е една малка подробност. Значи, тия раменните тук минават и се закачват. То пък тук е точно това, на който демонстрираме, е изкривен. Тук, видиш? Значи това тук се закача и след това този раменния минава от тук и се закачва. Там. Така че човек да го вземе мотора като раница на гърба си. Раница. Горе е закачено и тук е закачено. Точно така. Добре. Всичко толкова.